Представяме ви Стелт безжична радар и GPS система. Създадените досега радар-детектори за превенция срещу полицейските системи за контрол на скоростта не успяват да противодействат на съвременните полицейски технологии, като например камерите за скорост, които са с занижена мощност на излъчване, и най-бързите полицейски радарни пистолети, използващи поп-режим за измерване на скорост. Затова ние проектирахме и създадохме за вас стелт устройство, предназначено за вашата максимална защита на пътя. С какво стелт превъзхожда останалите продукти на пазара? Първо, високочувствителен радарен модул. Доказателство е тестът с SSG – Signal Source Generator сигнално-честотен генератор, направен между стелт и останалите радар-детектори. Нашият продукт показва най-добра чувствителност при засичане на различни полицейски радар и лазерни честоти. Второ, стелт е неоткриваем за полицейските устройства. Нашата концепция при проектирането на устройството е то да бъде скрито и функционално монтирано. Забравете за 12-волтовия захранващ кабел от запалката на автомобила, за стойката на която досега трябваше да поставяте вашия радар-детектор. Сега ви предлагаме безжична връзка между радарния модул и GPS интерфейса. Чувате само гласа на навигатора и виждате пресветването на LED осветлението. Трето, с цел максимална чувствителност, стелт е проектиран за монтаж извън купето на автомобила. Повечето от автомобилите среден и висок клас използват екранирани стъкла. Това е с цел занижаване проникването на слънчевата светлина в купето на автомобила, излагаща на бързо износване и стареене, тапицерия, кожа, предно табло, както и правилното функциониране на климатроника. Монтирани вътре в купето на автомобила, досега използваните радар-детектори значително губят от чувствителността си и намаляват времето за реакция. Затова стелт е проектиран за монтаж извън купето на автомобила. Той е водоустойчив и има вграден филтър за вибрации. Същото се отнася и за GPS-приемниците, монтирани в купето на автомобила. Затова GPS-антената на стелт е монтирана извън купето на автомобила. Четвърто, за ваше удобство, към стелт е разработен вибрамодул. Вибрамодула, поставен под вашия крак, допълнително ще ви помогне да се информирате за наличието на полицейски радар или камера. Пето, GPS база данни, покриващи на 100% територията на България. Екипът ни постоянно следи за промените на позициите на камерите на пътя и своевременно ги отразява в стелт базата данни. Веднъж закупили стелт, вие сте добавени в нашата клиентска база данни да получавате информация по имейл за последните апдейти и новини. Шесто, получавате ясни гласови съобщения на различни езици – на български, немски, унгарски и чешки. Разрешени ли са радар-детекторите? И къде? Да. По настоящото законодателство, радар-детекторите са разрешени в България. Те са от пасивен тип и не смущават уредите за измерване на скоростта на полицията. Радар-детекторите са разрешени и в следните държави в Европа – Чехия, Унгария, Кипър, Румъния, Малта. С какво сме по-различни? Технологията на детектване при Стелт RG е доста по-различна от останалите радар-детектори. Обикновено осцилаторната честота на приемане е 11 ГГц, докато при Стелт тя е 17 ГГц. Това позволява използването на RF технология, която е най-добрата в момента, и многократно подобрява чувствителността на радарния модул. В радарния модул на стелт има вграден High Performance LNA Amplifier, който позволява детектването и на най-слабия радарен или лазерен сигнал. Това от своя страна многократно увеличава разстоянието на засичане на полицейските радари и дава достатъчно време за реакция. Стелт безпроблемно засича и най-бързите моментни радарни излъчвания и стрели, наречени поп-сигнали. Забелязали ли сте, че когато преминавате до полицейски автомобил с монтиран радар, не всеки път вашият радар-детектор ви сигнализира за това? Причините са следните. Полицейските радари работят в два режима – режим на постоянно излъчване и режим на единичен импулс,
така наречения поп-сигнал. Почти всички радар-детектори могат да засекат режимът на постоянно излъчване, но по-трудното е да се засече поп-сигнала. Полицията използва последният, само ако сте влезли в обсега на радара, който е около 150 метра. Тогава операторът на радара натиска еднократно бутона ПОП и прави измерване. Този сигнал бива засечен единствено от високочувствителен радар-детектор. Радар Хиггс-банд. Уникалното при стелт е, че засича поп-сигналът от 2200 метра разстояние при прав участък от пътя. Така вие разполагате с достатъчно време за реакция, много преди да сте влезли в обсега на полицейския радар от 150 метра. За вашата максимална защита към стелт могат да бъдат монтирани два радарни модула – отпред и отзад на автомобила ви. Те се свързват безжично към GPS интерфейс модула, монтиран в купето на автомобила. Така ще повишите чувствителността на стелт и ще получавате максимална защита от полицейски автомобили, използващи мобилни камери за заснемане на нарушенията, движещи се зад вас. Настройки на системата. За да сте сигурни, че вашият стелт е в готовност и работи правилно, задължително трябва да чуете следните 3 съобщения. Моля, шофирайте внимателно. Вашият радар е в готовност. Моля, поставете предпазния колан. GPS-ът е свързан. Вече може да разчитате на детектването през радарния модул на всяка радарна честота. За да разчитате на базата данни, въведена в устройството, трябва да чуете следното съобщение. GPS-ът е свързан. И зеленият LED диод да свети постоянно без премигване. Радарните лазерни устройства, използвани от полицията в различните държави, са с различни честоти на излъчване или бандове. Преди да напуснете пределите на нашата страна, може да се информирате от нашата интернет страница за честотите, на които работят полицейските радари в държавата, която ще посетите. За ваше удобство, може да настроите така вашия стелт, че да ви информира само за честотите в съответната държава. Как да направите това? Моля, натиснете бутон Програм меню. Ще чуете няколко съобщения за промяна на бандовете, като чрез бутона DIM може да изберете дали определената честота да бъде изключена. От програм менюто може да изберете наличните в момента езици – български, немски, унгарски, чешки. GPS je připojen. Всички останали езици могат да бъдат добавени за вас. Радар. Какво е иновативното и различното при стелт? Прецизна GPS антена, даваща точност до 2-3 метра. Всяка една позиция, за която базата данни на стелт ви предупреждава, има въведен ъгъл по азимут. Това означава, че GPS-а ви сигнализира посредством гласово съобщение за наличие на стационарна камера и ограничението на скоростта, само и единствено при условие, че се движите в посока на снимането. Ограничението за скорост е 100 км в час. GPS-модулът ще засича въведените позиции от базата данни като стационарни камери за скорост, включващи ограниченията на скоростта в участъка, възможни полицейски засади, зони под видеонаблюдение, стационарни полицейски постове, възможни позиции на мобилни камери за скорост, бус ленти под видеонаблюдение. Информираме ви за зони под видеонаблюдение. Получавате информация за начало на зона под видеонаблюдение и край на зоната, както и ограничението на скоростта в указания участък. Начало на зона под видеонаблюдение. Ограничението на скоростта е 80 км в час. Докато преминавате през участъка, получавате визуална сигнализация посредством синята и зелената LED светлина. Само ако превишите ограничението на скоростта, получавате гласово съобщение. Моля, намалете скоростта. Базата данни на стелт ви информира и за възможни полицейски засади. Това означава, че когато полицейската кола е на пътя и има монтирани мобилна камера за скорост или мобилен радар, но не е включен в режим да измерва скорост, 900 метра преди засадата получавате информация за нея. Внимание! Възможна полицейска засада. Отново получавате само визуален сигнал чрез LED осветлението. И ако полицаят реши да включи радара в режим измерване на скорост, веднага получавате звуков сигнал и гласово съобщение за това. Радар Хиггс-банд. Възможни мобилни камери за скорост.
Получавате гласово съобщение и звуков сигнал до достигане на възможната позиция на мобилна полицейска камера. В нашата база данни са въведени позиции на стационарни полицейски постове. В зависимост от ограничението на скоростта между 600 и 900 метра преди всеки постоянен полицейски пост ще получавате информация за това. Внимание! Полицейски пост! Бус ленти под видеонаблюдение предупреждава чрез гласова и звукова сигнализация за наличие на камера за наблюдение при навлизането в бус лентата. Бус лентата е под видеонаблюдение. Как може да обновите базата данни? Всеки клиент, закупил Stealth система, е регистриран с имейл и телефон в нашата информационна система. При всяка промяна настъпила в Stealth базата данни, вие ще получите информация по имейл. За да обновите вашата Stealth система с последните база данни, е необходимо да разполагате с Stealth апдейтваща програма. Вашият компютър трябва да поддържа някоя от следните операционни системи: Windows 7, Vista, XP. Първо, моля, уверете се, че Stealth GPS интерфейс е изключен от захранването 12 волта. Второ, свържете чрез USB кабела Stealth GPS интерфейса с вашия персонален компютър. Трето, стартирайте Stealth RG Update Program и ще се отвори апдейтващия панел. Когато устройството е готово за апдейтване, ще установите, че точката, светеща досега в червено, вече свети в синьо и в прозореца на панела е изписано следното съобщение: Stealth RG is connected. Четвърто, моля, за да апдейтвате базата данни, маркирайте празния квадрат с отметка. Чрез бутонът с трите точки изберете файла в папката Stealth. Обикновено това е файлът база данни с разширение .db, след което натиснете бутона Download. В полето Status Log ще получите съобщение, че базата данни е апдейтната успешно. Вече може да прекъснете кабел връзката между компютъра и GPS модула. Вашата система е апдейтната. Как работи екипът на Stealth? Ние монтираме безплатно закупеното от вас устройство Stealth бързо и качествено. Радар Експрес има оторизирани монтажни сервизи в страната. За ваше улеснение може да получите информация за тях от нашия уебсайт www.stealth-radar.eu или www.radar-express.com.